За какво се бори голямото шествие за семейството? Първо трябва да кажем, че се борим за това да върнем семейството на правилното място в нашата страна, да не е нещо устаряло, да не е нещо демоде, семейството да е институцията, която е най-важна за нашата държава, да е най-важна за нашите управници, защото виждаме, че напоследък по-скоро законодателствата, които се приемат и това, което се прави като политика, по-скоро измества семейството, започват да се говорят за различна ценностна система. И ние смятаме, че имаме нужда да настроим вниманието на цялата общественост, на всичките политици, които застават в Народното събрание, на всички институции, които работят в тази сфера, да видят, че всъщност има организации като нашата, която застават и много хора действат и ни подкрепят. Да има семейство, мъж, жена, деца и да има раждаемост. Затова една от точките ни е примерно демографската политика, една от точките ни е промяна в образователната система. Ние сме казали не веднъж, че ако ни извикат на масата и седнат да говорят с нас, ние ще имаме много конкретни предложения, така че българското семейство да намери правилно своето място в България и да не бъде изместено някъде в периферията.